може ли да се храним здравословно и да спестим пари? Разходите за храна заемат основен дял от общия разход на всяко едно домакинство. Статистиките в това отношение показват, че колкото по-ограничен е личният ни или семейен бюджет, толкова по-голяма става нашата склонност да купуваме нездравословна храна. Често чуваме, че здравословното хранене е скъпо, трудно за изпълнение и не е по джоба на всеки. Схващането, че здравословната храна задължително е скъпа, не винаги отговаря на действителността. Ако влезете в един произволно избран магазин, ще видите, че пакет чипс или кутия бисквити струват колкото килограм домати, а един круасан струва колкото 2 яйца. Изборът какво ще купите е изцяло ваш. Накрая, ако теглим чертата, няма да има особена разлика в сумата. Вярвам, че всеки от нас в определен момент от живота си осъзнава, че храната има ключова роля за нашето здраве, енергия и дори за емоционалното състояние. Митът, че здравословното хранене е скъпо удоволствие, се подхранва от факта, че има определени продукти, някои наречени суперхрани, които са с относително висока цена. Реално погледнато обаче в ежедневието ни голяма част от тези продукти не намират приложение и можем да се храним здравословно и без тяхното присъствие в менюто ни. Повечето от скъпите продукти внасят някакво модерно разнообразие, но реално ние можем да се храним вкусно и пълноценно и без тях. Сега ще споделим с вас повече от 10 ценни съвета как да се храните здравословно и да спестявате пари. 1. Определете една сума за храна на база на доходите и броя членове в домакинството. Придържайте се към тази сума всеки месец. Това не е лесно за изпълнение, защото често се случва да се изкушаваме от нещо в магазина, особено ако е неизгодна промоция, но все пак определенето на бюджет е много важна стъпка в цялото начинание. 2. Веднъж в седмицата трябва да правите план с ястията, които ще приготвите за следващите няколко дни. Планирайте разумно и съставете списък за пазаруване с необходимите продукти. Когато съставяте менюто и списъка, проверете първо фризера и продуктите, които вече имате в наличност и можете да използвате. 3. Преди всяко пазаруване трябва да съставите списък с необходимите продукти. Винаги трябва да проверявате етикета на продукта, за да разберете дали съдържа консерванти, отцветители или вредни подсладители. Сравнявайки цените между различните марки, не трябва да се фокусирате само върху единичната цена, но и върху тази на килограм. В повечето случаи е много по-изгодно да вземете по-голямата опаковка. Това, разбира се, важи само за дълготрайните хранителни продукти, които използвате често. Списъкът трябва да съдържа основните хранителни групи продукти като протеини, млечни продукти, плодове, зеленчуци, ядки, масла и зърнени храни. Пълен списък на продуктите, които нашето семейство обичайно пазарува, ще ви оставя в описанието на видеото. 4. Изберете един ден през седмицата, в който да пазарувате основно. Така ще намалите шанса да купите нещо, от което нямате реална нужда, и така ще спестите много пари за по-важни неща. 5. Когато сте гладни, има голяма вероятност да направите импулсивни и нездравословни покупки. Отклонявайки се от списъка за пазаруване, ще нарушите и определения бюджет за храна. 6. Трябва да купувате продуктите с по-голям срок на годност, като зехтин, масло, ядки и семена в по-големи количества. Обикновено цената им е по-ниска в сравнение с малка разфасовка от същия продукт. Например, ние винаги си купуваме овесени ядки, кафе, ориз и леща в големи разфасовки, които ни стигат за няколко месеца. 7. Хранете се сезонно и локално. Избирайте сезонни продукти, отгледани в близост до района, в който живеете. Цената на сезонните продукти е значително по-ниска от тази на вносните. Освен това, някои зеленчуци са по-евтини от други. Това са, например, домати, моркови, ряпа, цвекло, тиква, зеле и тиквички. Опитайте се да включите повече от тези зеленчуци в менюто си.
Посетете близкия пазар и си купете каквото ви е нужно директно от малкия производител. България е богата страна в това отношение и всеки сезон има своите плодове и зеленчуци. 8. Много по-евтино е да се храните вкъщи, отколкото в заведение. Изберете честотата на готвене и сложността на ястията според вашия опит и седмичен график. Дори и готвенето да не е вашата стихия, има безброй лесни и бързи рецепти, с които съм убедена, че ще се справите перфектно. 9. Гответе по-големи количества храна. Готвенето на ястия в по-големи количества, например за 2 или 3 дни, може да ви спести много време и пари. 10. Носете си храна за обяд от вкъщи. Това е един сериозен разход, така че носете си храна за обяд, за да спестите пари и да сте сигурни в качеството на храната, която консумирате. 11. Заменете месото с друг източник на полезен протеин. Това е добър начин да спестите пари. Поне в 3 дни от седмицата заменете месото с други източници на протеин, като риба или яйца. Те са евтини, пълни с полезни вещества и лесни за приготвяне. 12. Ако разполагате с време и възможност, направете си градина за плодове и зеленчуци. Помислете и за малка билкова градина на терасата. Посадете в саксии основните подправки, които най-често използвате. Изключително сме благодарни за възможността нашето семейство да получава домашен пчелен мед, пресни подправки, зеленчуци и плодове от семейната селска градина. 13. Бъдете гъвкави и креативни. Научете се да заменяте едни продукти с други. Това ще ви помогне да се придържате към определения бюджет, ако изненадващо се окаже, че цената на някой от продуктите във вашия списък за пазаруване е повишена. Ако ви липсва съставка за някое ястие, проявете креативност и я заменете с друга. 14. Когато плодовете и зеленчуците са в сезон, замразете малки количества от най-често използваните от вас. Така ще имате в наличност и ще може да ги използвате, когато не са в сезон. Най-хубавото обаче е, че здравословният и балансиран хранителен режим ще се отрази положително върху бюджета не само в краткосрочен, но и в дългосрочен план. Като се храните здравословно, вие инвестирате и в здравето си, по този начин в бъдеще доходите ви няма да отиват основно за лекарства. Успях ли да ви убедя, че здравословното хранене с ограничен бюджет е напълно възможно? Споделете с нас кои са вашите трикове, за да оптимизирате бюджета си за храна. Ако видеото ви е харесало, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.